Нека да покаже. Шура да мълчи. Да. Айде, Гришо, желязо. Покажи му какъв е звука. Служи го там на 20 санта, примерно. Да, е по-надолу. Това на 30 сантиметра ли? Да. Толкова ще е. Това е. Дай лопата служи за желязо пак. Служи една, както говорихме. Не, много ми е настрани. Тъй. Сега, дай монетата. Монета 10 лева. Служи на 20 санта. Тя вътре дали ще се побира или не? Дай по-надолу. Слизаме надолу. Слизаме надолу. На колко си сега? На 40? В момента съм на 40. Слизаме надолу. На 42, 5, нещо такова там. Да. 45. Я да видим. Все още я хваща. Да слизаме надолу. Тя ще се загуби вече. Нищо, дай да пробваме. На 55-я. Вече няма. Не. Така. Така. Сега дай медната плочка 5 на 5 см на 3 мм. Завъртя така. Давай сега от 20. На 30. На 40. Сега на 45 ли? Да, на 45 е в момента. То, Рашков, и ти имаш 5 см луфт. Антената нямам как да я тътре по земята. И ето. Супер. 60 санта. А почвата е кисела. Много неприятна почва, глина. Да. Сега дай бронзовата апликацийка. Бронзова апликация. Завъртя с лице. Така, давай сега на 20. На 30. Следващо ниво. 42. Не, около 35 е в момента. Тъй, сега слизам на 42. Супер. Долу дали ще се загуби на 60? И сега слизам най-долу. Засичане. Който му се копае. Да. Добре, друго имаме ли да тестваме? Ами друго имаме. Да. Съвременни монети. Около 60-70 на брой. Най-долу ги служи. Или... Не. Почваме най-отгоре, ето ги. Оп. Смъкай ги надолу. Още надолу. Отиваме на 42 сантиметър. Засича ги и отиваме най-долу. Засича ги. Хващай ги. Друго имаме ли да тестваме? Не. Нямаме. Супер. Рашков, браво.